Финансирането за програмата идва от Глобалния фонд за борба срещу спин, туберкулоза и малария. Прегледи са организирани във всички областни градове. На всеки желаещ се предлага скрининг за риска от туберкулоза чрез анкета и консултации. При откриването на случая на туберкулоза своевременно се предприемат мерки за хоспитализация и лечение, в резултат на което се прекъсва веригата за предаване на инфекцията. По време на третата кампания през тази година, която се проведе в септември, анкетирани за туберкулоза бяха близо 3000 лица. От тях в риск от туберкулоза са 1738, на които са извършени и медицински прегледи и допълнителни изследвания. Открити са 34 пациенти с туберкулоза и 72 ма с латентна инфекция. На всички се прилага безплатно лечение и химиопрофилактика. Най-много хора са преминали през кабинетите в Пловди, в Бургас, Пазачек, Сливен, Силистра и Враца. От началото на годината анкетирани за туберкулоза са близо от 10 000 лица, а на почти 6 000 с риск са извършени медицински прегледи и допълнителни изследвания. Открити са 97 пациенти с туберкулоза, които са започнали лечение и 445 с латентна туберкулозна инфекция, които провеждат химиопрофилактика. По време на проведените за периода между 2009 и септември 2017 година, седмици на отворени врати, анкетирани за туберкулоза са почти 100 000 души. Броят на лицата, диагностицирани с заболяването и насочени за лечение е 1100. Други близо 4000 души са с латентна инфекция. През годините кампанията е доказала своята ефективност както за откриване на болестта, така и за ефективна превенция на туберкулозата в страната.